Аз искам да играя кралица. Елементарно, глупаво и скучно. Ти намираш се пред кралят на Азириот. Кралят? Искам да те разгледам. Къде? Стража! В отчаянието си ние дадохме обет да направим крал. Или кралица. Тогава, когато пръв намерим сутринта пред портите на града. Кралица? Аз кралица? Кажете едно просто да и ще бъдете наша кралица. Да! Хиляди пъти да! Шах и мат. Искам да съм крал. Искам да съм крал. Аз съм кралицата на Азириот! И колко мисли струва честната му дума? Колкото честната дума на крал. Ваше величество! Слушай, чудовище! Кралят на Азириот съм аз! Не, чудовище! Аз съм краля на Азириот! Дъхнах със своя убийствен дъх. Извинете. Аз съм краля! Аз съм министър! Аз съм магиосника! Аз съм Мартин Властанов и играя Азириел. Моето име е Симеон и играе ролята на Джаспър. Аз съм Емил Недължев и играя кралят. Аз съм Елена Валентин и играя кралицата. Аз съм Мария Генова и играя ролята на Никодим. Сега аз съм кралят на Азириот. Чулдрипа ме призна за такъв. Аз съм Ивана Стоянова и играя ролята на Никодим. Аз съм кралят. Аз съм истинският крал. Аз съм кралят! Сега аз съм кралят! Аз съм истинският крал. Аз съм кралицата! Аз съм кралят. Сега аз съм кралят! Стоп! Аз съм истинският крал. Шегувам се. Аз съм режисьорът Димитър Димитров. Гледайте! Леле!